Здравейте, хора! Днес ще снимаме клип. С един мой приятел ще играем на Майнкрафт. Влизаме. Ай, много яко. Влизам, ето го, The King. Видях ти го, бе, видях. Не мога утре, Алекс. Добре, давай, това е моето дърво. Алекс, ти стигни, това е моето дърво. Се изгоня с чутове от тука. По-хубаво е The King. Прави се на The King, не The King. Добре, хора. Всеки какво прави? Това съм надиш с меч, нали? Да не влезеш леката, да снимай. Ще се разбия, защото няма да ми стоки. Какво съм се на дърво? От мен ли си между другото? Идеално дали. Это не пробуем. Не дай ему убил, молится. Молится. Не дай! Не! Алекс, ты вообще знаешь. Чао. Чао. Алекс мой. Ай. Малко се полигаихме така. Survival Today, влизам. Айде, аз ще ми заредила. Вие вече няма се бахтери, това вече само е за тренировка така през зоната. Да. Добре, хора. Ти си с бахтерието, аз съм под бахтерието. Какво? Аз много се крия. Аз съм като мишка. Да, знам. За какво винаги ми запецва тук и на предишното... Почна. На предишното ни клипче тук запецна и не можа да влезна. Къде влезна? И докато те да чакам, ще гледах моя. Това е игра на креатив. Айде, разреждам. Да направи някой, ще направи някой нов над нещо. Хора, ще цъкам Майнкрафт малко, защото... Ето не е къща. Къща си направя хубава. Като не шедам в шпек е къщата. Без да шедам в шпек. Подобно като на Shadow. Влезнах. Влизай. Що не на място, ще загуба. Чакай малко да влезем. Ето. Чекотелката. Join the game. Алекс, тук това е моето дърво. Това. Ще дам дърво, ако... Първо трябва да го Ще спава тъмно. Не знам, защото преди малко играех. Ама аз май съм изключил мобовете. Ето. Не, включил съм ги, да ги изключи ли? Не. Добре. Сигурно няма с такова забутано място.
малко щупим на дърво. Хора, ще спра за малко на пауза. Като щупим дървото, като направим дърво, ще се включа пак. Хора, тук що събихме. Има много малко живот. Оле, майко ще умре всеки момент. Хора, спасете го. Моля ви се. Закрий го, бе, ще гледаме ендърмена ли? Всъщност погледни ендърмена. Добре, ти стой тук, аз съм... Май ли са, бе? Ще теб ще убия. Хора, трябва половинка съм. Оле, майко ще се постара. Що ендърмен? Къде си, бе, ендърмен? Чакай, че доста видим малко нещо. Знам, че сме изкопали някаква супер тъпа дупка. Това ще е нашата... Ще направя... Това ще е нашата пеща. Леве, айде, идвай тук. Добре, да отива да горе. Че ли въпля? Не. Ти падна от високо. Чувам ендърмена. Зад мене! Не. Аз това добре. Къде си? Да, видях да. Много скочи това наш. Идвам. Тук си слагам някакви блокчета. Нервнати. Ето. От двете му страни имат камъни. Благодаря. Защо ми даде 4 фиданки? Какво е там? Ето го! Аз съм на 2 сърца. Аз съм на 4. Бързи, отивам да го убия. Още един паляк. И още ендърмена. Ари, извай при мен, бе. Отивам да убия прасето или кокошката. Ще убия прасето. Вижте, значи това е много бъгнато в Майнкрафт. Вижте. Изчезна. И това изчезна. Къде изчезна? Ай, кажете ми, да. Пати, представяш ли, тук има някакво равно място, супер равно място, като за къща и точно тук тук. Виж. Бати. Къде си, бе, бати? Аз съм тук. Къде е тук? Се върна там, където бях. И ми дай някаква храна. Аз нямам. Аз имам. Едното е за теб, едното е за мен. Колко храна ти? Къде си? Тя си виждам тивито. Да ти дам ли и двете, защото аз съм доста храна. Добре, дай, защото аз не мога да Знам, нямам да ме удари, то е светло. Айде, лъпни му е, паляк лъпни му е. Нали си много отворени? И лъпни му е. The King of the Enderman. Да, ами аз нямам друго. Какво ти дам? Предмета? Това да остава. Да убием ли това пая за скрин? Ще изяме това от око, понеже съм на половинка, обаче изяждам. Къде ми е това? Кота в тебе? Нищо не ме подходи, изядате окото. Колко хубаво беше. Аз съм хранка. Какво? Къде? Гледай към земята. Крави! Крава! Крайна се. Едната крава е за мен, Алекс. Извинявай, питах се от целя кравата. Не мога да я половинката. Аз съм на 2. Едната крава е за мен, другата. Видяш кравата? Отиди към кравата, бе, то му е много. Пусна ли ми храна? Ще ме ям май. Нахраних се.
Изядах моята, имаше само едно. Окей, има. Да, ще им даде страшно да си приместа. А, да. Какво? Да, бе. На къде ще ходим? Виж му как изглеждам. Много тъпо изглеждам. Не са го направили още. Я? Побигни ма. Много тъпо Има зомби. Горящо зомби до нас някъде. Хора, тук ще спрем клипа. Къде? Ние хора, това дай си направим едно селфи. Как? Нали, е така. Е така. Абе, чакай. Не. Чувай за малко. И хора, това ще за днес. Ако ви харесал клипа, абонирайте се. И дайте положителен вод за клипа. И до скоро! Чао, ще ви следващия епизод. Майнкрафт. Целява.